нов екип, консултантски услуги, дигитални решения, ефективни продукти за растителна защита и семена, хранене на растенията. Това бяха темите на семинара на Байер в Правец, където над 500 фермери присъстваха на презентацията и се запознаха с новия екип на компанията. Позицията на фирма Байер на българския пазар по отношение на растителната защита става все по-устойчива и ежегодно бележи ръст. Това съобщи Жечо Мурзов, търговски директор на Байер. Фокус беше новият екип, който е съставен от изключителни професионалисти, хора, в които се инвестира по отношение на обучение за така цялостната технология, както в пшеница, така и в царевица и в рапица, по отношение на храненето на тези култури, за да могат земеделците да разчитат на представителите на Байер, като хора, които могат комплексно да ги консултират. Жечо Мурзов представи пакетните предложения на фирмата, които са комбинация от иновативни продукти на по-добра цена. Чуйте кои са те. Тази година това, което предлагаме като нови пакетни предложения, са Power пакета секатор Солигор, като в този пакет имаме 2 литра секатор, 10 литра Bio Power и 15 литра Солигор. В пакета 10 литра Bio Power са с нулева стойност, т.е. те са подарък от Байер. И тази комбинация дава възможност на земеделците да третират и по-напреднали плевели, да имат по-широк спектър от секатор Power и да оптимизират разходите си, защото няма необходимост да се увеличава дозата над 10 мл, прилагайки го съвместно с Bio Power. Това, което е много важно да отбележа, е, че когато се прилагат секатор с Bio Power плюс Солигор, ние получаваме и по-добър ефект от Солигор, заради това, че го комбинираме с Bio Power. В царевица това, което предлагаме през 2020 година, е пакета Капрено с Merlin Flex. Това е пакет и технология, която е разработена тук в български условия и дава най-добрият резултат спрямо всичко останало, което имаме като технологии, като продукти, които има на българския пазар. Първо за това, защото спомагаме за това царевицата да бъде чиста в начална фаза от своето развитие, прилагайки Merlin Flex. Другото голямо предимство е, че след това, слагайки капрено на същата площ, ние удължаваме почвеното действие на Merlin, плюс контролираме всичко това, което евентуално е поникнало след приложението на Merlin. Милен Милев обясни пред журналистите за новия екип на Байер, който ще работи заедно с земеделските производители. Убеден съм, че достъпът ни до земеделски производители от тук на сетне ще бъде още по-добър и още по-качествен. Когато казвам по-качествен, имам предвид това, че хората на Байер са напълно подготвени да предлагат пълното портфолио от продукти, както семена с марка Декалп, царевица и рапица, така и продукти за растителна защита. Какви са предимствата на генетиката на Декалп при царевица и новите хибриди, обясни Емил Петков, търговски представител на Байер за Плевенския район. Основни предимства на генетика Декалп, това, което отличава нашата генетика с всички останали, е освен високия потенциал за добив, освен бързия първоначален старт и толерантност на застудяване в начални фази на вегетацията, това е изключително здравия АГ пакет. Визирам изключително здрав корен, изключително здраво и еластично стъбло. Това отличава особено в райони, когато имаме бури, там където имаме опасни метеорологични условия и царевичният посев е застрашен от полягане. Ако някоя генетика тръгне да поляга, последно ще бъде Декалп. Повече информация за пакетите за растителна защита и семена намерете в линковете под видеото.